Колко безопасни са ваксините? Този въпрос тревожи всички родители. Независимо колко ефикасни са ваксините, колко много са намалили честотата на различни инфекции и колко животи са спасили, какъв е смисълът от това, ако те биха могли да навредят на бебето? Безопасността на ваксините е сложен и важен проблем не само за пациентите, но и за лекарите, които имунизират децата. Всички медикаменти могат да доведат до появата на нежелани реакции, дори аспиринът, и ваксините не правят изключение. При повечето деца не се наблюдават нежелани реакции след приложение на ваксини.